Здравейте и добро утро на всички. Тъй като вчера не успях да се включа, днес искам да ви покажа тази сутрин, как всяка сутрин аз стартирам моя ден и така че по време на вируси, защото знаете, че в момента върлуват наистина страшно много вируси. Има много хора, които в момента са болни, грип, епидемия, постоянно дигат температура и така нататък. И сега ще ви покажа, за да се предпазя аз точно от тези вируси, какво правя аз всяка сутрин. Първо и много важно нещо, да приемам тези уникални витамини на VitaActiv, които са 21 плод и зеленчука, студено пресовани витамини, за да подсилим нашата имунна система и да бъдем наистина по-здрави, по-жизнени, изпълнени с повече енергия. Така, имам си и една малка чашчица. Горе-долу, около една чайна лъжичка. Друго какво приемам? Гелът от алоe вера на нашата компания LR Health and Beauty. В случая аз приемам с мед, тъй като имах проблеми с стомаха. Благодарение на този мед аз разреших и този проблем, тъй като този гел, освен за болки в стомаха, помага също много при гастрит, колит, при всякакви такива видове заболявания, както и да пречистиме нашия организъм от шлаки и токсини, да подсилваме нашата имунна система. Така че в момента наистина е хубаво да приемаме натурални продукти, за да може да преборваме всякакви вируси. И сега ще ви покажа. Аз приемам 2 пъти по 30 мл. Друго какво приемам отделно, тази уникална коластра. Имаме и на капсули, и в течен вариант. Това е един натурален антибиотик, който може да подсили нашата имунна система. Благодарение на тази коластра, това е един натурален антибиотик, който помага срещу такива вируси. Когато сме болни, когато сме настинали, когато ни боли гърлото, когато така се чувстваме леко неразположени. Точно тази коластра ни дава силен имунитет, за да не се разболяваме. В случая аз приемам виждате, по 2 капсулки. Друго, което приемам е и този уникален пробаланс. Това са едни таблетки. Вътре, между другото, има 360 таблетки пробаланса, за баланса, т.е. да регулираме нашето pH в организма, за да нямаме киселини. Между другото, на мен страшно много ми помага да преборвам киселините в моя организъм. Ето виждате, това са едни таблетки. Ето първите 2.
И другите две. Така че, ако и ти искаш да бъдеш здрав и да подсилиш твоя имунитет, да имаш повече здраве и повече енергия, можеш да ми пишеш под видеото и аз ще се свържа с теб за повече информация. Целувки и до скоро!